Мисията на двамата астронавти започна в края на ноември миналата година с пристигането им на Международната космическа станция. По време на престоя си там френският инженер Томас Песке направи две разходки в открития космос и участва в десетки експерименти на НАСА и на Европейската космическа агенция. Той изследва ефекта от безтегловността върху мускулния тонус и търси начини за пречистване на вода при специфичните условия, обусловени от липсата на гравитация. Песке направи целия свят съпричастен към мисията си, като сподели преживяванията си с хилядите си последователи в социалните мрежи.